Кабаков в дербито от петия кръг на първа лига срещу Лудогорец като скандално. Сините обещаха да покажат грешките на арбитъра с видеоматериал. Тиаго. Измъкна се Тиаго, стреля. Със сигурност Иван Горанов игра с ръка. Тук това се видя още в реално време, затова са и претенциите. Живко Миланов, който напредва, капитана на сините, търси центриране към далечната града, където е Паулиньо. Той иска игра с ръка и Никола Попов отсъжда Дуспа в полза на домакините. Ето го центрирането. Паулиньо. Топката от това повторение и се вижда, че се отбива в рамото на Филип Филипов. Още едно включване на Брадли Мазику, което вещае опасност. Центриране в наказателното поле. Кабаков видя отлично ситуацията. Не съм сигурен, че това, което Кабаков показа, важи в пълна степен. Към Юлиан Ненов. Отново Ненов може да стреля. Прави го рикошет и спасяване на Мартин Полачек. Много сериозни са претенциите за игра с ръка при този изстрел. 24-та година, когато Жереми Петрис беше привлечен, неговия договор беше до края на настоящата календарна година. Сега опасно за Иван Караджов и тук Левски открива. Още преди да са изтекли 3 минути футбол на стадион Берое в Стара Загора. Сините излизат напред в резултата и Велин Попов е най-съобразителен в наказателното поле на Иван Караджов, който излезе, не успя да играе по възможност. Индикация за това. Кристиан Малинов. Жоржиньо. Поредният сблъсък между него и Луин Ганиони. Корнер в полза на ЦСК при претенциите, че и тук трябва да има игра с ръка. Убедени са. О, това е прекрасен шанс за Кристиан Малинов и пак Алисол. А ЦСК пропуска и този шанс. Но остава и въпроса дали изобщо игра с топката тук Живко Миланов. Получи се това нападение на Левски. Рикардино на добра позиция. Това е Дуспа в полза на Левски. Владимир Вълков показа бялата точка. Нова атака на Славия. Хубаво подаване. Това е шанс за белите. Скочиха от треньорския щаб на Славия и искат Дуспа. И мисля, че Станислав Тодоров спокойно можеше да отсъди Дуспа в тази ситуация. Грешка на съдията. По време няма какво да губят червените. Рубен Пинто се освободи добре. Иска да върне топката Пинто. Има претенции за игра с ръка. Драгомир Драганов беше много близо до ситуацията. И преценява, че това не е Дуспа. Футболист... Ще откажа да съм категоричен. Ще оставим всичко да бъде решено от Красен Георгиев, разбира се, тук. Рефера ситуацията, но тук ще следва Дуспа. Божилов много добре се завъртя. Игра с ръка на Георги Костадинов. И пак няма Дуспа. Пламен Тенев и удар от вратата. Песни са всички в зелено-бяло. Вой Башлиев от дясно. Топката рикошира в Борабя. Пада в наказателното поле Тони Тасев. Няма сигнал от Станислав Тодоров. Веселин Минев. Именно това прави Георги Русев. Имаше ли игра с ръка тук от футболист в синьо? С това са свързани претенциите на огромна част от футболистите в червено на терена, както и на Николай Киров и част от неговия щаб. Бъдете сигурни, това е ситуация, която ще бъде прегледана. Ковачев. Още един път. Подаването разсича отбраната на Левски. Не успява обаче Иван Коконов да завърши атаката. Размина се с топката голмайстора на Арда. Изпитание за Жереми Петрис срещу Ради Киров, който намери начин да центрира. Чочев в наказателното поле между двама. Ивайло Чочев. Има претенции голмайстора. Между двама успя Ивайло Чочев да премине, след което... Първият, че ръката му не е прилепена до тялото, т.е. не е в естествено положение. И втория момент е, че спира пътя на топката към вратата. Какво можем да добавим? Какво може да добавим е, че при тази ситуация, това, което виждаме в този момент, игра с ръка, което неминуемо е Дуспа. Дуспа, да. Николай Йорданов обаче не забеляза и локомотивци виждаме тук как имат претенции към него. Игра в случая достатъчно ефективно, за да комбинира с Станислав Шопов. Тук имаше рикошет. Получи се рикошет и веднага претенции от страна на червените за Дуспа. Проверката тук обаче приключва достатъчно бързо, защото Драганов даде сигнал за ъглов удар. Характеризира случващото се на игрището вече 64 минути много добре. Поредица от грешки от двете страни. Николай Минков обаче изравнява резултата.
Страхотно изпълнение на включилия се от резервната скамейка Николай Минков и Ботев успява да възстанови паритета. Възползва по-добре, Николай Минков не остави шансове на Пламен Андреев с изключително мощния и в същото време много прецизен удар под гредата. Разбира се, голът ще бъде внимателно прегледан от видеоасистент арбитрите Васимир Елхатипи. Да, стана въпрос, това е ключовия момент. Тук има ли нарушение срещу Цунами? Да отстъпва с Елвис Ману, което пък от своя страна даде възможност. Всичко опира до преценката, до тълкуването на футболния правилник от Станимир Тренчев. Да видим. Пряк свободен удар за Левски. Това е решението на главния съдия. В страницата си във Фейсбук от Левски се заканват, че утре ще излязат с позиция и ще илюстрират претенциите си с видео, за да покажат, цитирам, безчинствата на ибрикчията от Пловдив Георги Кабаков. В момента те имат шанс да атакуват третото място и да избегнат бараж, защото за баража всичко е ясно, че един матч може да се случи абсолютно всичко без значение от нивото на отборите. И в матч, който те трябва да се борят за победа, излизат с, да кажем, състав, който е изненадал доста хора. Без да подценявам, нали, футболисти, които са вътре в състава, но всички не е ясно, че Левски са ослабени, така да кажа. А причината каква е? Може би ще има въпрос след това. Да, липсата на доста ключови футболисти е изненада дори за самия мен. Такива смени започнаха да пускат, че очаквах да влезе някой от дъщерите на Наско Сираков на терена. Вижте, аз съм, може би съм малко старомоден, но аз не мога да задраскам едно 40 годишно приятелство с лека ръка, така че едно е сигурно, че Боби Михайлов днеска няма да загуби конгрес с глас на Левски.